Аз съм вече работещ човек, който изкарва пари, който най-вероятно скоро ще трябва да плаща и данъци, които не ме радва, ама все едно. Не знам защо много исках да запечатля. Али, как се произнася тази дума, защото преди малко пак не можах да я кажа. Аз много силно исках да запечатля, да запечатля. Нещо не ми звучи окей в тази дума. Все едно. Исках да запаметя. Исках просто да снимам видео на това как работя като администратор на фитнес център. По принцип, аз работя по 7 часа и половина, защото буквално всичките мои колежки един и същи ден решиха да се минат. Сега аз работя в събота и неделя. By the way, това са ми почините дни. А в събота и неделя работя по 12 часа. И аз не знам как се съгласих на това, ама вече е късно, предполагам. Днеска сме неделя. Най-интересното е, че вчера си мислех, че е неделя и си направих everything shower. Нали, всичко, което можах да направя в душа, го направих. И сега не знам какво ще правя днес, защото по-лъкът днес трябваше да е everything shower day, but време е да се изпият хапчетата ми. И да, аз имам вече такова нещо, където се събират хапчетата. Аз даже още не съм навършала 20, ама вече имам. Anyways, не знам, ако на някой ще му е интересно. Това е ронкотан, това са детски витамини, защото нормалните ми витамини свършиха. Това е валериана, а това е омега. Благодаря за вниманието. Аз няма да си оправям леглото. Не съм в настроение. Пих чай. Открих вафли фокус у нас. Пих чай с вафли. След това си смих лицето, изчистих си зъбите и сега идва по-детален скинкер, I guess. Наскоро мама ми показа витамин Е и ABCD и тя ми го показваше преди, но аз го използвах за устните си. Като готино. Ама после забравях и след това пак го показа. И сега с него устите не са ми на гъс. If you know what I mean. Сега пък се чудя какво да си сложа като за основата. Защото уж, нали, трябва да сложа слънцезащитен, а от друга страна цял ден ще съм в помещение. Май няма да си сложа слънцезащитен. Ще си сложа това. Мали, аз не знам, че толкова добре се
И сега 9. Сега идват интересните части от сорта на най-изваждане на отчета. Първо е тази книга. Въвеждане на 50 лева в касата. Искам да говоря тихо, защото не съм сигурна дали камерите тук записват гласовете. И този факт ме притеснява. Добре, сега идва интересното. Трябва да отидем в залата. Добре, вече се отворих. Вече даже имах първите клиенти. Направих един бустър, направих един кератин. Нищо не ми говори, ама аз ги правя. Също така дойде една жена и ме помоли да й канекна Bluetooth слушалките към телефона й. Ама слушалките й бяха изключени и сега аз ги зареждам. Най-вероятно после аз ще трябва да ги канекна, не знам. Така де, работният ден върви с пълен ход направо. Мисля, че никога до сега не съм снимала на това. Не съм снимала видео, как монтирам видео, което снимам. Не съм сигурна дали съм обяснена като хората, ама аз монтирам видеото. Не знам защо, но много се гордея с този факт. Една светена жена даде ми 6 лева по 1 лев. Няма да си не колко се радвам. Защото аз винаги имам проблем с... Как света? С дребни. Имам 6 лева. А общо става... Направих 17 лева на дребни по 1 лев направо. Толкова се радвам. Значи, интересен факт. Всеки път, когато правя някакви шейки или кафе, се представям все едно съм в Starbucks, защото който не знае. Аз мамка му 3 пъти съм кандидатствала в този Starbucks и 3 пъти са ми казали, girl, няма да работиш у нас. Аз с цялата обича към Starbucks, към тяхното cold brew с солена карамелна сметана, с цялото ми уважение към тях, те не ме взеха. Те губят, ама все едно. Да, и сега всеки път, когато правя шейкери или кафе или просто някаква напитка, просто се представям, че съм в Starbucks и съм нещо като... Да, слей. Защото аз ужасно силно исках да съм бариста. Не знам защо. Исках първата ми работа да е като бариста и не знам. До някаква степен се чувствам разстроена. Също така в един момент, докато правих този протеин на господина, сега не се пускаше. И мисля, че по лицето ми личи, че аз съм изплашена и не знам какво става. Сега касата ми беше точна, ама предполагам, че сега обърках нещо, защото изведнъж много хора са дошли. И как много? 3 човека. И 100% съм забравила нещо да маркирам. Това ще броим заедно. Вижте, това положение, дето се каже само I'm just a girl. You have to deal with that. But минаха едни по-възрастни хора. Те не бяха възрастни, ама сега са ми ядосани, защото са много стари за мен. Дърти са направо. Така не, те искаха 2 тренировки. Една тренировка тук струва 6 лева. Те ми дават 12 лева. Но не знам защо в главата ми аз съм го преброила като
Трябва да им върна едно. Им връщам. Човека ме поглежда, бързо взима лева и се обръща с жена си и започва да си шепва. And I was like, hold on, май им дадох повече. Нали, преброявам и разбирам, че да, едното левче беше грешно, не трябваше да им го давам. Мамка му, ей сега като минават, ей така физиономия ще получат, което никой няма да забравят. Или поне се надявам да са мили хора и да кажат, хей, извинявайте си, ми дала с едно левче повече. Аз съм мамка му, ядох се право. Но както казах, I'm just a girl. Нищо не можем да направим по въпроса. На стенда, докато и водата свършва водата, това отиваме за водата в склада. Ще правя стекла и след това ще продължа да монтирам видеото си. Чао! Благодаря и на вас. Започнах да гледам новия влог на Ема от Fashion Week в Милан. И гаде ми се виждам на тази жена. В смисъл, по хубавия начин, да все пак завиждам. Сега е 7:13, след 2 часа затварям. Време е да попълваме книгите. Първо искам да попълня тази. Освен това, че утре ще трябва, нали, да закрепя тази глупост, дето я закрепихме в началото. И маля, още от сега искам да се извиня за факта, че през цялото време говоря много тихо и че не се чувам. Like, it's not my fault. I'm sorry. Време за попълване. Аз попълвам книгата и забелязвам, че вчера записах 5 лева, трябваше да 50. Дислексия. Мамка му, днеска е най-гадният ден, който съм имала в работата си, защото първо на първо раздавам пари на там насам, защото едната тренировка съм я пребила като 6 лева, последно това, че беше 7 лева, на друга жена в касата и такова малка вода, тя си взе голяма вода. Тази история с 12 лева, дето върнах на хората 1 лев, дето всичко беше точно. И сега един идва и ми вика, паркинга не е работил, сега трябва да му платите 4 лева. И аз му дадох 4 лева. Лайк, сериозно, за малко да се разрва. Честно казвам, днеска е най-ужасен ден, който съм ми смисъл. Не е ужасен. В смисъл, предполагам, че най-ужасният ми ден беше първи работен ден, защото са ме ограбили в този ден. Ама и днеска, лайк, сега, къде ме чекам? Сега това трябва да направим с 4. Трябва да колко класно. Само да кажа, че наистина това беше отвратителен ден, който съм работила някога. Това е първото. Второто, което е на следващия ден си изгубих обицата от тези обици на работата. Thank God, че я открих, because това са ми любимите обици. След това, на същия ден, който си изгубих обицата, една жена, по-късно разбрах, че е от Румъния, една жена ми дойде и започна да ми разправя, че иска да види вътре как стоят нещата във фитнеса. Аз не знаех дали мога да я пусна. Тя ми казваше, че има чисти обувки и че, нали, може да влезе. И аз бях като, аз не знам дали можете да влезете, така че дайте нито на мен да ми се скарат, нито вие да имате после проблеми. Просто вижте през вратата как стоят нещата. Тя започва да ми крещи. Това всичко беше на английски, by the way. Тя започва да ми крещи. След това да се такова, не знам какво. И аз си викам, добре, искате ли да звъна на менеджера, на шефа ми? I don't care. Просто дайте да му се обадя да го питам, ако имате толкова голям проблем.
Звъня на шефа ми. Той ми вика, добре, няма никакъв проблем, може да я впуснеш. Той ми имаше си обувки, obviously. Аз затварям на шефа ми, се обръщам и виждам мамка му, тази жена вече стои до вратата и ми крещи, че аз съм ужасен работник, че такива хора не трябва да се взимат на работа и че това място трябва да се затвори. Само защото не съм я пуснала мамка му да влезе в залата. Аз наистина не знаех дали мога да я пусна или не. Ако знаех, щях да я пусна, никакъв проблем. Girl, it's not my problem. Like,